Здравейте! В това видео на вниманието ни е интересна плетка, вариант на известната на всички ни оризова плетка, която съм показвала в едно предходно видео. За разлика от класическия, този вариант е много по-въздушен, релефен, ажурен, с повече детайли в текстурата и типично летен. Схемата е от 2 бримки и 2 реда, които се повтарят разместено с една бримка. Мострата ми е изплетена от памучна прежда от 2 ката с куки номер 4,5. Започваме. Първи ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем. Лицева наметка, опакова наметка. Лицева наметка, опакова наметка. Лицева наметка, опакова наметка. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и имаме една опакова и лицева с 2 наметки. Опаковата изплитаме опаково. А лицевата с наметките изплитаме последния начин. Подхващаме я заедно с едната наметка и я сваляме от куките, като ги обръщаме. Втората наметка изплитаме лицево, след което с лявата кука подхващаме тези първите 2 и ги намятаме върху нея. След което опаково. И отново 2 бримки подхващаме и обръщаме. Изплитаме лицево, след което ги подхващаме с лявата кука и ги слагаме върху третата бримка. Опакова. По този начин правим свивка от 3, правим една бримка, като най-отгоре е средната бримка. Ето тази бримка се получава най-отгоре. Сваляме двете, третата изплитаме лицево, след което двете ги подхващаме с лявата кука и ги слагаме върху третата. Опаково. И плетем така до края на реда. Третият ред сме от опаковата страна и плетем аналогично на първия. Но преместваме с една бримка. Там, където имаме лицева, изплитаме опакова наметка. Там, където имаме опакова, лицева наметка. И продължаваме. Опакова наметка, лицева наметка. И така до края на реда. Четвъртият ред от лицевата страна плетем аналогично на първия. С тази разлика, че започваме с лицева с 2 наметки. Сваляме двете, сплитаме третата, подхващаме двете с лявата кука и ги прехвърляме върху третата. След което опакова. И продължаваме така. Сваляме двете, третата изплитаме лицево, след което двете ги подхващаме с лявата кука и ги слагаме върху третата. Опаково. И плетем така до края на реда.
Тази нежна плетка е много подходяща за летни дрехи, наметки и жилетки, но би изглеждала красиво и изплетена от по-плътна или мохерна прежда. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!